И здравейте, драги зрители на моят подкаст канал. Тук е моят пореден гост Руслан Драгоманов. Здрасти, Роня, как си? Здрасти, супер съм, благодаря за поканата. Благодаря, че прият. Да започнем с първия въпрос. Как реши да започнеш да правиш видеа в YouTube? Това се случи много отдавна всъщност. Аз започнах да правя видеа още 2015 и тогава нямаше много ютубъри, даже почти никакви. Имаше тези, които в един момент се смятаха за най-големи. В момента също са сравнително големи, но са по-скоро динозаври на платформата. И тогава аз седя и гледам тези ютубъри тип Емил Конрад и си мисля, добре, да сега тези хора го правят, що и аз да не мога. Общо една такава мотивация, която имах и реших аз да снимам. Просто първите една-две години беше много, много аматьорски и малко по-нататък с дигането на абонати, на гледане и така нататък, почнах аз да подобрявам качеството и самата продукция, което е много дълъг процес, който разбира се продължава и до ден днешен. Но общо мотивацията ми беше, че другите го могат, значи и аз го мога. И така го направих. Пък тогава не се извърши почти нищо, защото тогава ютуберите буквално просто си вадеха телефоните или камерите и целият монтаж беше отрязване на самото видео. Така че наистина беше нещо, което всеки един можеше да направи. Добре, всъщност, ти коя година вече почваш да ставаш по-разпознаваем а, по-известен, така ако може да се нарича? И, да, 2017 може би, понеже някъде 2017 аз влязох в предаването, въпреки че не дължа тогавашната популярност на това, но горе-долу случиха няколко неща едновременно. 2017 септември месец, с края на август-септември някога, с излизането на FIFA-та, защото беше към средата на септември, първите ми стримове почнаха много да избухват. Аз преди това вече имах около 1000 абонати. Така че тогава вече бях на някакво много ниско ниво разпознаваем, но имах някакви абонати. Не беше да имам 20 или 50 или 100. Бях стигнал около 1000. И се бях запознал с водещия на предаването Playgas, тогава единственото геймърско предаване в телевизията, който ме хареса и ме покани да стана част от предаването. И с избухващите ми стримове, телевизионните ми участия, почна да се завърта колелото. Почнах да правя по 100, по 200, по 300 абонати на месец. И в един момент почнах да вдигам доста повече, 400-500. И много бързо почнах да стигам 3, 4, 5 хиляди абонати. И може би 2017-2018 са най-силните ми години, в които най-много съм прогресирал чисто процентно спрямо това, което съм разполагал. Да, аз лично, колкото съм те гледал, най-много те знам от FIFA-та, FIFA Mobile и да, футболните клипове най-вече. Добре да преминем към следващия въпрос, който е забелязал съм от клиповете, че си фен на Ливърпул. Откъде всъщност започваш да си фен на този отбор? Аз първоначално, когато започнах да гледам футбол, това се случва 2011 година, започнах единствено и само с български футбол. Започнах, ходейки на 8 годишна възраст, отидох на първия матч на ЦСКА. И при ходене на матчове на ЦСКА са червени, в един момент погледаш към европейския футбол, защото пускаш си телевизора и те не дават български футбол нон-стоп, но дават през цялото време предавания, свързани с английския футбол, дават и повторения или матчове от английската висша лига. Тогава и българската лига беше по-малко, въпреки че формата се сменя общо пред 2 години. Пуснеш телевизора, най-логичното нещо по това време, когато каналите не бяха платени, беше да паднеш на висша лига. И мен много ми хареса Ливърпул, като не само като сега, разбира се, света е бил първото нещо, което ми е харесало. Аз гледам Ливърпул от 2013, т.е. съм бил на около 10 години. И да, гледах Ливърпул по телевизията и ми допадна. Допадна ми. Наистина нямам някаква представа какво точно ми е допаднало. Бяха червени, впоследствие разпитах, потърсих в интернет, видях, че са исторически отбор. Много ми хареса идеята за Стивън Джерард,
Защото, нали, когато търсиш Ливърпул, по това време на Стивън Джерард беше в Ливърпул и това беше най-първото нещо, което ми излезе. И прочетох за Стивън Джерард, как той е най-лоялния, как е капитан на отбора, как всъщност е много класи над тогавашния Ливърпул и колко пъти е отказал оферти от най-различни отбори да се премести, било то Челси, Реал Мадрид и така нататък. И тази лоялност много ме запали. Добре, значи мисля, че малко моят въпрос се обезмисля за да те питам кой ти е любимия играч от състава на Ливърпул. Не точно. В момента най-любимият ми е Салах със сигурност. Джерард мога да кажа, че ме зариби по Ливърпул, но ако имам играч, който ми е най-на сърце, може би е Салах. Понеже той беше играч, който вдъхна така надежда и успя да направи Ливърпул един по-стабилен отбор, понеже израствайки Ливърпул не бяха толкова добри. Те имаха години наред, в които не можеха да стигнат топ 3, топ 4. И да, всъщност привличането на Салах и този 2017-2018 сезон, който направиха, с последствие всички следващи сезони, всъщност бяха причината Ливърпул да почна да печели. Когато си в училище и подкрепяш даден отбор, който не печели, е много лошо. Така че това, че Салах директно влезе и почна да бележи гола и да печели мачове за Ливърпул, го приех така и на по-лично ниво, така че Салах може би завинаги ще си остане най-любим Ливърпул играч. Добре, вече да преминем към българския футбол, именно ти си голям фен и на ЦСКА, другия червено боро, обаче в България. Как стана ЦСКА като цяло? Това е сложен въпрос, няма да влизам много в детайли, но общо, когато си малък и когато те заведат на матч, не е много сложно сам да усетиш някакво привличане към отбор, който ти покажат. В случая на мен ми бе показан ЦСКА и аз имах избора изобщо да не ми хареса българския футбол. Сега, примерно, бях ходил с брат ми и брат ми години по-късно, да кажем, че не е останал с такова впечатление и такава тръпка. Разбира се, и той е фен, и той гледа понякога, но разликата между мен и него е много голяма, така че има разлики от между дете и друго дете, което отиде на матч, което види атмосферата. На мен много ми хареса. За мен беше нещо, което не бях виждал, понеже аз съм родом от Варна и сега не мога да кажа, че много впечатление ми е правил в първите 8 години какъв е бил футбола във Варна, но със сигурност не бях виждал толкова пълен стадион с такава подкрепа и по такъв начин да има общо такава общност. И това много ми допадна. И години наред продължих. Помогна ми, че бях в училище, когато започнах и по-сериозно да гледам български футбол. Ние бяхме 19 момчета в класа, 19 момчета, от които примерно 17-18 бяхме от ЦСКА, което беше, мога да кажа, общо чиста случайност. Поне след това, като влязох в гимназията, пък бях единствения от ЦСКА. Така че това да видиш и други хора, които подкрепят отбора, който ти подкрепяш, да ходите заедно на мачове, заедно да коментирате резултати, е нещо, което ти задържа вниманието, задържа ти интереса. Аз дълги години дори под наем, живях в центъра на София, така че общо ми беше на пешеходно разстояние да ходя на мачовете на ЦСКА. И беше нещо много достъпно и имаше действаше ми така малко носталгично, футболно, романтично, както искаш, че стадиона е сега ретро, ако кажеш, е много позитивна дума. Общо стария българска армия беше, меко казано, възрастен стадион с цялото ми уважение, разбира се. И много ми харесваше и общо цялата тази романтика около футбола, която ме обедини. Аз тогава имах, може би, малко по-розови очила и не виждах всичките пародии в българския футбол. Така че това да си харесвам ЦСКА беше логичен избор в този момент на живота ми, да кажем. Да, той аз съм от Варна и в моят клас, например, тук във Варна са два отбора, Спартак или Черно море. Като в моя клас са по-скоро повечето за Черно море, но аз съм си от Спартак от малък и да, доста така е трудно да си от
по-малко, мога да го кажа, с по-малко фенска база отбор. Не бих казал. Виж сега. Черно море и Спартак са два изключително големи отбора за българските стандарти. Просто години наред не се намират в върхова форма. Сега Черно море стигнаха на 2 пъти в топ 3. 2 пъти бяха сравнително претендент за нещо, така да кажем. Спартак Варна в момента са спрямо предишните 10-15 години са в подем, въпреки че се борят за оцеляване точно в този момент. Но генерално мисля, че варненския футбол има още много да се развива. Да стигне пловдивския футбол и след това да се бори с софийските грандове, чисто като развитие, като инфраструктура и така нататък. Така че да, ако бях останал да живея във Варна, сигурно щях да подкрепям Черно море или Спартак, което е една такава дупка, е нещо, което малко ме чувърка от време на време, понеже съм доста горд варненец, пък подкрепям софийски отбор, но то не те пита. Да, ти подхвана и темата за стадиона на ЦСКА, който със сигурност за мен ще бъде най-хубавия стадион в България, новия българска армия. Със сигурност бих отишъл на някой матч на този уникален стадион, който ще стане. И да, като цяло имам тук един по-дълъг въпрос, свързан с видеята ти. През 2021 година качи едно видео, в което питаш балкански отбори за тениска и получаваш тениска само от ФК Сантьяго Бернабеу, Гранит Владая, Марица Пловдив, а 3 години по-късно питаш европейски отбори за автографи, получаваш автографи от отбори като Борусия Дортмунд. Как се случи това? Винаги съм искал с канала си да правя някакви неща, които не са правени в България, просто защото ми е най-лесно да отида и да си пусна на английски да гледам някое топ видео. Някой наистина топ създател на съдържание. Въпросът е, че в България не се правят такива неща. В България избираме лесния начин, или поне повечето създатели на съдържание, общо да правят популярни неща, които не костват толкова време или усилие. В миналото правят слайм чаленджи, пица чаленджи, общо с извинения глупости. Неща, които не ти носят никаква стойност и които не мога да кажа, че са особено интересни за малко по-голяма възраст за по-големите на възраст хора. Когато влезеш в българския футболен YouTube, не виждаш нищо интересно. Виждаш хора, които снимат на FIFA, или поне по това време виждаше. В момента има някакви наченки за нещо по-интересно, въпреки че отново съм силно скептичен към част от съдържанието. И аз си казах, добре, няма нужда да чакам някой друг да направи супер интересно съдържание, за да мога да гледам супер интересно съдържание или за да могат зрителите да гледат някакво интересно съдържание, защото по това време особено, той в момента частично въжи и това. Единствените интересни футболни видеа в България бяха дадени ютубъри как ритат. Което, да, изисква се време, изисква се да имаш терен, малко по-сложно е снимането, правил съм и такива видеа, но аз имах малко по-различна идея. Моят канал, той до ден днешен е единствения футболен канал, който се занимава в България, който се занимава и разглежда футболни екипи. За жалост или за щастие още няма други канали, които така сериозно да се хванали футболните екипи. И тогава правих видеа за футболни екипи и на хората им харесваше. Аз до ден днешен имам голяма колекция, това е нещо, което правя от години насам. И си казах, добре, ще направя видео, което малко по-масивно видео. Защото тогава наистина се чудя как да вдигна нивото, понеже в един момент каналът ми беше в лек застой. На около 10 300 абонати каналът ми спря да се развие в рамките на горе-долу една година. Аз си качвам през няколко дена, стримам почти всеки ден и дигнах за една година 100 абонати. И си казах, добре, нещо трябва да се промени. Нещо не е наред. Аз не мога да стоя на 10 300 абонати вече. Искам да се развивам, искам да ставам разпознаваем, популярен, да си вдигам числата като цяло, въпреки че тогава даже не мислех от чисто монетизирана гледна точка, просто исках да се развивам. Понеже ако правиш едно и също нещо, ако правиш нещо и стоиш на едно и също място, не е добре. И почнах малко по-разнообразни малко видеа, в които се вижда повече лицето ми, които правя повече неща навън, не само FIFA. Понеже видях, че това умира, нещо, което явно все още има ютубъри, които не са видели. FIFA в момента е с всеки следващ месец прави по-малко и по-малко гледани от предишния, за жалост, разбира се. FIFA много ми е помогнала, но друга тема на разговор.
И правейки видеа за футболни екипи си казах, добре, нещо по-различно трябва да направя и гледах подобно видео на, мога да кажа, любимия ми ютубър, Away Days, Елис Платън се казва момчето, може да си попада на него, англичанин, фен на Лиц, Логан Порич. Той прави страхотни видеа и винаги ми е бил така мотивация, просто защото е много по-различен от всички създатели на съдържание, да кажем, в България. Понеже той сам се показва на хората като един изключително обикновен, даже леко такъв нърди, леко смотан. И това е много яко, защото създава една такава връзка с зрителя. И той снимаш също за футболни екипи, снима видео от стадиона. Общо правя подобно на неговото съдържание, разбира се, в много по-мой стил. Той има доста по-различни измерения на съдържанието, просто има някои неща, които много ми харесват от него и тази идея конкретно, аз го казвам и в началото на видеото, прави един доста голям шаут-аут, който обяснява, че всъщност идеята е негова. Той го прави с всички отбори в Англия или в Европа, не съм сигурен. И аз си казах, че ще го направя с всички отбори на Балканския полуостров, като си направих един експеримент, наистина не знаех, мислех си, че никой няма да ми отговори. И то почти така се случи, ако трябва да сме честни. В смисъл, отговориха ми 3 сравнително аматьорски отбора. Като в крайна сметка, на края на видеото аз имах 2 тениски и те бяха и двете от Гранит Владая, Марица Пловдив, които са голям исторически отбор. По-скоро исторически, можем да кажем. Ми пратиха шалче и Сантьяго Бернабел ми пратиха шалче, чаша, шапка, ако не греша, може би още нещо друго, не искам да сбъркам. Този експеримент беше, мога да кажа, успешен, не заради това, че получих много неща, а заради това, че видях отзвука и със сигурност доста други хора, представители на клубове, са гледали това видео и после се замислили. И аз имам и доказателства за това, защото след видеото, примерно 1 месец, 2 месеца по-късно, Монтана ми писаха. Монтана, които са отбор, който тогава бяха изпаднали, ако не се лъжа, от първа лига в втора лига или същия или сезона преди това. И ми писаха, дай ни адрес да ти пратим наш екип. И съм, стига, бе. Нали е така от нищото. И разбира се, аз това го включих в друго видео. Писаха ми няколко играчи след това. Най-популярният от които по това време Димитър Шейтанов. Те искаха също да ми дадат своите екипи. Писах си след това с още няколко други отбора за подобни неща. Разбира се, неща, които и не се осъществиха. И с други играчи. Но общо взето най-ценното от това видео е, че успях да създам някаква визия по какъв начин трябва да реагира даден клуб. Не казвам, че даден клуб трябва да си дава тениските на случайен ютубър, напротив, а по-скоро да погледне към някакви по-инновативни неща или нещо по в перспектива, понеже голяма част от тези отбори дори нямаха феншопове по това време. Примерно, това е вярно и до днес. Монтана, въпреки че ми пратиха екип, те нямат онлайн феншоп. Те не могат да продадат футболен клуб, екип дори да искат, което е леко тъжно, нали, но има развитие в тази посока и мисля, че това видео дори не с много по някакъв начин е помогнало. А що се отнася до следващото видео, това с писмата, аз там реално идеята ми дойде от мен си, въпреки че после видях, че такива видеа са се правили, понеже бях разглеждал Reddit и в Reddit имаше един пост, не знам какво исках да намеря, може би снимка на някой играч от преди 15 години, някаква юноша на Арсенал търси за някакво видео. И намерих някакъв човек, който е снимал как има подписана картичка. И ми стана интересно и реших дай да прочета поста. И в поста пише как той е писал писмо на Арсенал на ръка, пратил го и те са му върнали картички с подпис. И аз бях изключително задачен. Как така пишеш писмо и ти връщат картички с подпис? И се замислих, че това са ми го разказвали стари фенове на отбори, как преди са писали, примерно български фенове, пишеш на Ливърпул през 90-те, пращаш писмото, той идва след 2 месеца и ти пращат картичка подписана от отбора. И аз се сетих за това и ми стана супер интересно и почнах да ресърчвам, да търся разни неща в интернет и попаднах на видео от ютубър, който е направил нещо подобно. И си казах, да, аз ще го направя. Това е нещо супер интересно. Това видео ми коства супер много време, така че аз общо го правих доста месеци преди самото видео, понеже трябваше да пиша на
количество отбори, но по-скоро беше начина на писане и отборите в интерес на истината останаха приятно впечатление, че някой ги търси за нещо такова. Сега, разбира се, след моето видео и след още доста други видеа в момента става все по-сложно и по-невъзможно да пишеш на отбори да получиш картичка. Понеже пишат ми хора, даже буквално през седмица-две, които са гледали видеото и ми казват, писах на същите отбори и не ми праща. Което до известна степен има причина, просто защото съм сигурен, че доста хора им пишат. Но това видео ми даде идея за нещо като поредица. Аз в момента правя втора част и тази втора част се правя вече от година и половина, което е много сложно, защото реших да пиша на всички отбори в Европа. Видео, което вече навлизам в финалния му етап. Понеже вече съм писал на всички отбори от Европа, тук говоря, аз съм писал и на някои крайно нискодивизионни отбори, просто исках наистина да обхвана всякакви отбори. Не очаквам, че отбори от 6-та дивизия на Англия ще ми пратят нещо. Но да кажем, че има доста интересни отбори от доста интересни лиги, които ми пратиха разни неща. Със сигурност успеха не е чак толкова голям, но има един отбор, който един от най-големите отбори в света ми прати нещо, така че да, ще видиш, предполагам, видите месеци за какво става въпрос. Да, първо да говорим за първо дивизионите. Аз също реших да експериментирам и да пиша на отбори. Като писах в Messenger, Instagram, имейли даже пращах, в Messenger доста от отборите ми виждаха съобщенията, като един отбор даже ми беше пратил някакво емоджи. Получих само една тениска, което доста го оцених, от ФК Ямбул, които са след това претърсих, че са били 2 пъти в 2 сезона в първа лига и наистина ми пратиха тениска, което наистина го оценявам. И за това от европейските отбори и аз всъщност пратих. При вече 5-6 месеца стават, 7-8 нещо е такова, от когато съм ги пратил. Все още нищо няма, но се надявам да дойде нещо. Пратих писма до примерно 3-4 отбора от Англия, 3-4 от Германия и сега не мога да се сетя къде друга да пратих. И от Италия, примерно, за Италия да съм пратил, примерно. Но тук в България наистина стават много трудно, много бавно нещата с българската поща, но се надявам наистина да дойде нещо. Да преминаваме към следващия въпрос, който е също свързан с видеята. Ти през изминалия сезон ти бе поканен от доста български отбори, като Ботев Пловдив, Спартак Варна, ЦСКА и Янтра Габрово. Какъв съвет би дал на по-младите, например, твои фенове, които искат да се занимават с същото нещо, с което се занимаваш ти? Интересното е, че голяма част от тези колаборации всъщност отборите са ме потърсили и това се случва след като им покажеш, че има защо да те потърсят. Понеже да, в момента, примерно утре, ако искам да отида на матч, аз нямам проблем да пиша на даден отбор, че искам да направя видео, какви ще се ползвате за тях, така нататък. Въпросът е, че трябва да се утвърдиш. Не казвам, че аз съм станал много популярен, но въпросът е, че трябва да направиш едно подобно видео, в което да им покажеш как ще изглежда, какво качество ще вложиш на монтаж, какви ще са ползите, какви ще са гледания. И не е особено сложно да убедиш някого, че да ти даде достъп да отидеш на трибуните. Разбира се, първите ми подобни видеа ги направих, отивам, купувам си билет на матча, отивам на матча, снимам и го качвам. Но в даден момент отборите те забелязват. Сега първата ми подобна истинска колаборация я постигнах с писане на имейл. Ето сега един съвет отвътре, който доста хора не биха дали. Всъщност първата ми подобна колаборация с клуб, истинска колаборация, беше с Черно море. Как стигнах до Черно море? Аз написах имейл, не просто написах имейл, аз изготвих, по най-нормалния начин написах имейл, но направих презентация, в която описвам какви ще са ползите, какво правя аз, защо да отида аз. Като разбира се, сега малко съм се филмирал, защото
първо няма много кандидати, ютубъри, които да искат да снимат такова нещо. Не сме в Великобритания и това да е Ливърпул, на които им пишат сигурно 500 инфлуенсъри всеки матч, които искат да ходят и да ги гледат. Но да, и въпреки, че, примерно, аз тогава бях във Варна, много често съм във Варна, и бях писал тогава на Спартак и на Черно море. Разбира се, в последствие изградихме добра връзка с Спартак, направих доста повече колаборации с Спартак, колкото с Черно море, но тогава Черно море ми отговориха на имейла и се съгласиха. След видеото с Черно море, някакси потенциал видяха Черноморец Балчик. Свързаха се от Черноморец Балчик с мен, говорих и с тогавашния собственик, дори не просто с някой си. Поканиха ме в Балчик, отидох, имах много приятно преживяване. Въпреки че аз съм ходил в Балчик буквално десетки пъти, но разходиха ме из базата ми, показаха ми неща, запознахме с играчи, общо и други неща, за които може би не е толкова удачно да говоря в подкаста, но със сигурност имах едно приятно преживяване. В видеото с Черноморец Балчик след него, не много след това ми писаха Спартак Варна, поканиха ме на среща, казаха ми така и така, понеже видеото също на Черноморец Балчик беше също Спартак Варна. И хората от Спартак Варна са гледали видеото, поканиха ме на среща, казаха, искаме да те поканим да направиш подобно видео, така нататък, какви сте изискванията. Нали, и хората покриват дадени изисквания, след видеото с Спартак Варна ми потърсиха други отбори и така нататък, и общо се завърта колелото. Понеже когато ти се даде шанс, най-важното е ти да го вземеш и да го използваш по най-добрия възможен начин. За мен най-добрия възможен начин, конкретно в мача с Черно море да ти дам пример, понеже много български създатели на съдържание това не могат да го осмислят, е наистина да дадеш всичко от себе си. Видеото на Черно море, то беше също Лудогорец. Аз имах късмет, че Черно море биха Лудогорец с 1-0 тогава. Мача свърши към, може би, 11:30 вечерта или 11 вечерта, не съм сигурен. Беше летен матч, много късно приключи. Но не знам, може би да съм се прибрал 12 и нещо. Нормално е, след този матч, нали, аз съм отишъл там 1 час по-рано, стоял съм, снимал съм, говорил съм си с хора, през цялото време снимаш, после се прибираш, нали, по никое време. Логично е да си легнеш. Обаче, когато имаш такава възможност, ти не я изпускаш. Така че аз какво направих? Реших, че ще се възползвам по най-добрия възможен начин, както съм се възползвал и преди, когато дори не ми се е давала възможност. Така че аз сядам и започвам да монтирам. Аз монтирам до 8 сутринта и в 9 часа някъде видеото е готово. Аз го пускам в 10-11 сутринта. Така че хората, когато се събудят на следващия ден, първото нещо, което им излезе в YouTube, да е моето видео. Да е моето видео от мача, който е бил с нощи. Тоест ти още не си рециклирал на 100% информацията от мача. Има хора, които се заспали по-рано, има хора, които не са могли да гледат мача. И първото нещо, което им излиза в YouTube, не е highlights, а е моето видео. И да, идеята е да го направиш добре, то не е просто да го качиш рано, понеже всеки може да качи рано. То си е методика, аз съм работил доста дълго време като видеомонтажист за един от топ европейските ютубъри, така че знам как да монтирам видео, така че да е интересно и да задържа вниманието на хората, особено такъв тип видеа. Съм работил по колаборации с Ювентус, Бенфика, Сиатъл Саундърс, нали, не в моят канал, но да, обзето идеята е да имаш методиката, но не само методиката, да имаш желанието. Аз имах цялото желание на света да мога да докажа не просто на хората от Черно море и на българската общност, че ето тук, когато отида и снимам такова видео, аз мога да ви дам добър продукт. Мога да създам хубаво видео, с добър тъмнейл, добри бях направил едни допълнителни корици, които бяха за Instagram. Бях направил дизайн на постове, които в крайна сметка Черно море трябваше да качи, така и не се разбрахме. Това е друга история, която може би не е за сега. Но да, общо идеята е, когато получиш шанс да го вземеш, понеже много хора в България получават шанс в българския футбол по един или друг начин. Не казвам, че това беше моя най-голям шанс, а просто, че тогава успях да получа някакъв първи шанс. Идеята е наистина да го грабнеш по най-добрия възможен начин. Да си готов със сигурност, аз в момента да правя по-добри видеа, отколкото тогава, или съм способен да направя по-добри видеа, но се възползвам по най-добрия възможен начин. И завъртиш колелото веднъж, сега не мога да кажа, че то винаги се върти. Ето мен, примерно, от известно време, да кажем месец,
месец, два, нещо такова. Не са се свързвали български клубове с мен за разни неща. Но въпросът е да им покажеш, че можеш и да отвориш вратите за себе си и за това да станеш разпознаваем и да станеш някой, който хората могат да гледат като окей, този като го викнем няма да сгаф. Понеже съм виждал много пародийни опити за такъв тип видеа в България и в чужбина и много хора, които обзето не са взели шанси по най-добрия възможен начин. Отново, без да казвам, че аз съм някой голям или че съм постигнал нещо скандално, невъзможно и вау. Просто казвам моя път и този път ми помогна и успях по най-добрия за мен начин в дадения момент да си вземам възможностите и да се възползвам от тях. Отново без да казвам, че съм постигнал нещо особено. Аз мисля, че ти за момента си така най-влиятелният според мен и най-добрият за момента футболен ютубър, защото, например, и тези шортове, които качваш, са неща, които аз не съм предполагал, че съществуват и мога да спомня една случка, един твой шорт, където всъщност беше направил видео за ужасния стадион на Хебър, ако не се лъжа, беше тогава. Да. Когато играха срещу Спартак, където изглеждаше като нива. И след това видях, че си направил видео как Хебър ти отговарят на твоето видео и слагат нова трева. И явно от твоето видео са се надъхали така да те опровергаят, че не си прав, не знам как да се изкажа. Да, благодаря ти. Конкретно в този случай аз съм сигурен, че е било въпрос на време Хебър да си оправят тревата. Просто моето видео е било, може би, последния пирон в ковчега, защото едно е медиите, които по принцип се оплакват от стадиони, да ти кажат, че теренът ти е нива с извинение. Те доста дълго време играха на най-различни места, понеже конкретно тогавашния сезон, това е, миналия сезон, в началото, ако не греша. Тогава Хебър, наистина, повечето им домакинства бяха извън Пазарджик. Хебър имаха нужда да си оправят терена, но може би добра идея, че са успели да ми отговорят, което ми подсказва още веднъж, че клубовете в крайна сметка ми гледат видеята, защото това е видео, което когато Хебър качиха, когато Хебър ми отговориха, всъщност аз вече го бях качил преди примерно 4-5 месеца, така че те не просто са го гледали, те са се сетили за това видео и са ми отговорили, което е готино. Общо почти всеки ден си потвърждавам, че български играчи и български клубове, поне съдържанието ми достига до тях, дали са ми зрители редовни, няма как да знам, но да, радвам се, че съдържанието ми стига до тях. Ние наскоро и този сезон бяхме свидетели на стадиона този път на Локомотив Пловдив, който този път не изглеждаше като нива, по-скоро като, не знам, калище. Много кал имаше и даже наскоро излезе на снимка, гледах на трето дивизионен отбор, който имаше доста добра тревна покривка, ако мога да го кажа. И наистина медиите гръмнаха с този случай. Към следващия въпрос, смяташ ли вече, сигурен съм, че доста време ти отнема обработката на твоите видеа и да ги направиш, но смяташ ли да започваш да качваш по-редовно видеа? Това е един много хубав въпрос. Отговорът е да. Последната половин година си бях ангажирал с доста неща, които общо взето не съм сигурен дали трябваше да се ангажирам, поглеждайки малко в перспектива, но всеки си има своя път, аз си минавам моя, така че случилото се е случило. И да, бях се ангажирал с нещо доста сериозно, което ми отнемаше наистина изключително голяма част от времето ми. Отделно, аз все още съм в университет, но трябваше да си пиша дипломната работа и общо взето бях взел, можем да кажем, много години, как е израза, под една подмишница, не съм сигурен. И бях изключително зает. Смисъл, като ти казвам изключително зает, наистина имаше
седмици поредни, много седмици, които аз можех изобщо да не излизам, да нямам някакъв редовен социален контакт. Тоест, разбирай, работя от сутрин до вечер, пиша дипломна работа, спя по едни средно 6 часа, максимум 7. И това беше в продължение на месеци. Работя през нощта до 2, до 3, когато се налага. Ставам рано да отивам на университет. Общо взето един кофти период, който се радвам, че мина. Спрях да се занимавам с това, което се занимавах тогава, без да навлизам в подробности. Приключих си дипломната работа, взех и с отличен успех за щастие. И в момента съм в България и в момента съм готов да снимам нови видеа. Сега малко по-бавно си навлизам отново в същия режим, но в момента поднових кратките видеа. Стигнах до най-добрия ми месец изобщо в 10 годишната история на канала ми от към гледания и за общо във всичките ми социални мрежи. Започнах в момента да качвам в Instagram и в Facebook. Също така в TikTok избухвам общо за последните 30 дена съм направил над 1,8 милиона гледания, което не се е случило до сега в канала ми. И се радвам, че кратките видеа успяват да се справят. Имам методиката на работа за тях, така че очаквам да се справят. Но дългите видеа са нещо, което наистина ме пали, нещо, което... сега не мога да кажа, че не обичам кратките видеа, но съм започнал с дълги видеа и това е нещо, което може би ме е направило разпознаваем и нещо, което по-нишовите ми, може би не толкова нишови, по-верните ми зрители са свикнали да гледат нещо, което показвам повече от себе си, повече от това, кой съм аз. Така че със сигурност ще подновя видеята. Имам намерение скоро, не знам, аз казвам скоро, но не искам да се ангажирам с дата, дали в едните 2 седмици или в едните 2 месеца. Със сигурност ще подновя и мачовите видеа. Сега работя по едно видео с футболни карти, което се надявам да съм направил до следващата събота. Видео, което записах август месец и което нямах време да монтирам, което е много кофти, защото говоря неща, които вече са малко минали. Но да, имам намерение да подновя видеята с екипи. Надявам се в идните няколко месеца да мога да снимам видеа, в които играя наистина футбол. Имаме такива разговори с няколко ютубъри, така че това също се задава. Много видео с стадиони имам намерение да пусна в идните 3-4 седмици. Така че гледам бавно, постепенно, но сигурно да завръщам дългите видеа и поне не знам колко често, но поне веднъж на всеки 3-4 седмици да качвам видео, понеже не мога да поддържам графика от преди да качвам видео на седмица или на 2 седмици, но поне веднъж на 3-4 седмици да има ново видео. Това със сигурност би било свежо за канала. И не, че тези дълги видеа в момента събират много гледания, но съм сигурен, че имат потенциал и че е нещо, което ми носи и удоволствие и със сигурност има собствения си ефект, така че дълги видеа ще се върнат, ще бъдат по-често. Просто ми трябва малко време да навляза отново в материята. Колкото по-топло става, толкова по-лесно е да прави различни видеа, дали видеа как обикалям стадиони, дали видеа от матчове, дали каквито ще да е видеа. Футболни видеа, примерно, защото когато отидем на някой стадион или терен и е валяло и има сняг, нали, няма как да направим такова видео. Така че колкото повече се оправя времето, толкова повече очаквам да ми се засили не само желанието и чисто възможността за подобен тип видеа, понеже ми се снимат ми се видеа навън, нямам намерение, колкото и тъжно да звучи, да се връщам към гейминга, освен на стримове, така че отново всяко едно следващо видео ще бъде видео на живо, видео, в което аз говоря, правя някакви неща и общо съдържанието, което качвам последните около 2 години. Значи малко ми се обезмисля следващия въпрос, защото ти всъщност каза какво да очакваме от канала ти. Точно това ми беше въпроса, но ти каза с футболните карти, които не знам, забелязах, че няма толкова гледания, но наистина много ми допадат такива видеа, защото не съм виждал други хора да го правят в България. Аз колекционирам карти, камо ли, че не ми е толкова голяма колекцията. И също каза че ще има отново матчдей влогове и нали, по-рано, което каза за
Това видео, което ще правиш за автографи или... Да, за автографи мисля, че каза. Да, за подписаните картички. Затова видео има още доста време. Просто съм така да го обявя публично, че го разработвам. Не съм решил да го оставя на част едно. Част две мисля да направя доста масивна смисъл. Това наистина са хиляди имейли, които съм пратил. Първо трябва да се занимавам с още писма. Но да, това видео е в разработка. Що се отнася до картите, както ти спомена, няма такъв интерес, но въпреки, че има не много хора, които колекционират футболни картички или които изобщо се свързват по някакъв начин с тях, последното подобно видео събра доста стабилна гледаност за иначе изключително нишовата тема. Понеже има двама-трима ютубъри, които правят някакви видеа с футболни карти в България на изключително аматьорско ниво, без да ги обиждам, разбира се. И виждам, че видеята им правят по буквално 20, 50, максимум 100 гледания, което общо ми подсказва, че явно няма такъв интерес и после поглеждам в моят канал, че първо не е само до хора, които имат карти, а и до такива, които могат да си пуснат видеото и да се заребят. Сега без целта ми е да рекламирам особен бранд, освен ако не съм в колаборация с тях, разбира се. Но да, мисля, че има някакъв потенциал, не особено голям, разбира се, много е малка тази ниша. Просто се радвам канала ми да стане малко по-разнообразен, понеже в България наистина всички правят едно и също, без да искам да обиждам някого от колегите ми. Познавам с почти всеки един български футболен ютубър. Уважавам голяма част от тях. Нямам нищо против съдържанието им, просто не ми е толкова интересно хора, които говорят за футбол или хора, които играят FIFA, отново без да омалжавам когото и да е. Просто искам да правя нещо малко по-различно. Искам да правя видеа, които не се правят в България, като те и с стадионите, видеа с футболни картички, с екипи, с подписани картички, колаборации с отборите, неща, които наистина мисля, че дават глътка свеж въздух и може би храна за размисъл и на отборите, и на цялостно създателите на съдържание, маркетолози, както искаш, че могат да се правят някакви интересни, креативни, по-инновативни неща в България, защото тук наистина си правим всичко най-възможно лесно и ако може да не правим нищо друго, освен да правим подкасти и да играем FIFA, защото е най-лесно, но без да искам да обиждам никого. И аз съм го правил, и аз имам намерение да правя подкаст, да си подновя подкаста някога в бъдещето. Просто от време на време ми се иска да виждам някаква по-свежа идея, нещо, което не се прави в България. Добре, вече отиваме към края на този подкаст. Сега ще задам въпрос, който ти си моят четвърти гост, който е в този подкаст и всеки път питам накрая този въпрос. Именно да ми предложиш кой да е следващия гост на подкаста. И това е интересен въпрос. И аз в моят подкаст питам този въпрос, много правилен въпрос. Ти искаш да е някой свързан с футбол или... Който предложиш, който би се съгласил най-вече. Който би се съгласил. Имам един ум, който в момента се занимава с нещо малко по-различно, но не съм сигурен дали някъде публично обяснява защо и как. И мой много добър приятел, който според мен със сигурност ще се съгласи. Бошката, Божидар Стоянов, един от най-големите FIFA ютубъри в близкото минало, в момента прави музика и мога да кажа, че прави доста хубава музика. Според мен е на прага да избухне всеки един момент. Така че ако ти се занимава, може да го поканиш него. Сигурен съм, че ще е интересно да разкаже как от FIFA преминава към музика, защото не мисля, че има възможност да разкаже в някой подкаст. Така че ако искаш да си първия, може да му пишеш на Бошката. Да, със сигурност не ми беше идвал на ум за него. Даже в последно време го бях забрал, бях му чул последната песен. Хареса ми, но го помня с кариерите най-вече на FIFA. Наистина би бил интересен гост. И благодаря за предложение. И това вече ще е края на подкаста. Роня, ако искаш, може да кажеш нещо за край на подкаста. И благодаря ти за поканата първо. Благодаря и на твоите зрители, че са изгледали подкаста до края. Надявам се да съм ви дал достатъчно стойност и храна за размисъл. Продължавайте да гледате епизодите и това ще бъде от мен. И благодаря, че гледахте този подкаст. Може да харесате
подкаста, ако ви е харесал и да се абонирате. Чао и до другия път.